Здравейте, на 27 септември започва предизборното ни студио отново и днес до 10 ще видите представители на две политически партии в това издание. В първата част на предаването ни гостуват Галина Господинова и Пламен Караджов, кандидат депутати от листата на БСП. А в втората част ще ни гостува Халил Летифов, водач на листата на ДПС. Сега започваме веднага разговора с представителите на БСП в студиото ни. Здравейте! Здравейте! Кажете ни първо, така, първите въпроси, които задавам на всички кандидати за депутати от Старозагорски избирателен регион. Какви са личните ви мотиви да се кандидатирате? Ами, аз съм общински съветник от БСП за България, вече трета година в този мандат. Регион Стара Загора е изключително важен за, бих казала, ключов в момента за цяла България. И основният ми мотив е и съответно моя кауза е регионалното развитие на държавата ни. Мисля, че това е една тема, която последните 30 години не е апдейтвана по абсолютно никакъв начин. И още повече, че на регион на Стара Загора има един ключов обект, за който най-вероятно на малко по-късен етап ще поговорим. Това е Маришкия басейн или така наречените Марици, както и да ги наричат хората от останалата част на държавата ни. Това е основният ми мотив. Вашите? Ами аз по принцип влязах в политиката преди години, за да се опитам да променя общо живота ни, в който живеем, и несъгласието с нещата, които се случват. По същия начин съм минал през местната политика, с общински съветник съм в Казанлък. А в тази кампания се впуснах, защото БСП през последните години даваше едни обещания като опозиция. Също така го правихме и ние в Казанлък. В един момент за 7 месеца участие във властта отбора показа, че изпълнява обещанията си по най-бързия начин и мога спокойно да заставам пред хората с достоинство, че сме изпълнили всичко, което сме обещали. Да, може би точно за вашите думи ще се хвана за следващия ми въпрос, свързан с това как излезе БСП от властта? БСП има като цяло коалиционна култура. Ние сме показали във времето, че може да работим в коалиция с партии, които са с различни, доста различни програми от нашите. Излезнахме от изключително тежка коалиция с високо вдигната глава. И за това сега мога да стана срещу вас и да кажа да, БСП прави това, което обещава. БСП работи за хората, дали на национално или на местно ниво, след това участие в управлението, в тази тежка коалиция, заставам пред всички, съответно пред медии и граждани, с които се срещаме, с високо вдигната глава, което обещахме за краткото време, успяхме да направим, но има още много работа за вършене. Какво имате предвид под тежка коалиция? Ами да бъде БСП една лява партия, една социалистическа партия да бъде в коалиция с десни партии, се изисква изключително висока коалиционна култура. И аз мисля, че за в бъдеще колкото повече различните партии в България осъзнават, че трябва да работят в тази посока, да бъдат диалогични. Вижте, трябва да уважаваме избирателите на всяка една партия. Те са български граждани. Там не трябва да има делени и рязка граница и отдалеча. Трябва да се градат мостове между отделните партии, защото националната политика в България, в нея има много теми, които трябва да бъдат надпартийни. И при един добър диалог, при една предвидима партия, това винаги е изключително лесно. Вие къде виждате такава надпартийна тема и успяха ли българските политици поне една такава да формулират и да защитят единни? Надпартийна тема е по принцип в момента кризата за енергийните ресурси. В крайна сметка, цените, инфлацията. Само че там има най-много политически интерпретации. Има интерпретации, но в крайна сметка всички са на едно мнение, че трябва да има някаква политика за справянето с тази криза. Външната ни политика би трябвало в крайна сметка да имаме един консенсус, дори включително и за Македония, което трябваше да са всички и опозиция, управляващи да са на едно мнение. Да, напоследък конфронтацията между политическите сили и в обществото нараства, но може би политическите сили са фактора, който трябва да почне повече да се комуникират помежду си в името на някаква национална цел.
Очакваме да направите това и след изборите. Като казахте за тежката коалиция, вие се готвите отново да управлявате с коалиция. Всички политически партии, които имат претенция за политическа подкрепа от българския гражданин, трябва да бъдат готови да работят в тази посока. За мен една от най-големите надпартийни теми, макар че виждам, че за голяма част от партиите в България е тема табу, това е демографската криза. Много малко хора говорят на тази тема, много малко хора я разбират, но всъщност демографската криза, зад нея стоят изключително много проблеми, които трябва да бъдат решени в обществото ни. Защото борбата с демографската криза не е само да дадем едни средства финансови на младите хора, ние трябва да им осигурим нормален начин за живот в държавата ни. Какво визирам? Това е образование, това е здравеопазване. В широкия смисъл на думата социална политика обхваща тези три теми, които са изключително важни за мен. Да, вие там сте силни в социалната политика. Аз ще допълня само корешката, че в последните години всички говорят за демографската криза. Точно така, това бих отбелязала. Никой не прави никакви мерки, не взима никаква стратегия за справянето. Това е може би последните 10 години. Тя вече ние сме в демографска криза. И тя то е много сериозно. Това е обща тази тема. И така се употребява, бих казала, за различни политически, да, популистски тези. Нека да се го кажем, популистки се употребява. Че за нас като електорат, грубо казано, е трудно да се ориентираме кой наистина предлага реални мерки в това отношение и доколко те са изпълними. Това да кажем, затова очаквам от вас някаква конкретика сега по тази тема, т.е. да структурирате програмата, която предлагате всъщност и с която ще управлявате. Ами с управлението последните 7 месеца БСП наистина доказва, че за нас най-важен е човекът. Като физическо оцеляване, като физическа единица, която да може да живее, а не да съществува на територията на България. Много конкретни неща мога да кажа. В подкрепа на младите семейства, вдигането на майчинството от втората година на 710 лева. Но това трябва да бъдем много бдителни, защото партията ни се бори за подобряване доходите на българските граждани и при едно следващо увеличение на минималната работна заплата, за което ние ще се борим. Не обичам думата борба, но за съжаление, когато стилява партия, това ни се налага постоянно в ежедневието да обясняваме всъщност какво е социалната политика. За едно повишаване на минималната работна заплата на 850 лева или да стане 50% от минимум 50% от средната за държавата ни, трябва да сме много бдителни, за да може всички тези помощи да. Това са финансови подкрепи към младите хора, да бъдем бдителни, съответно и те да растат като единици. За учениците, за безплатните учебници, за безплатните лекарства, това е социалната политика, това е борбата с демографската криза. Ако едно младо семейство в детеродна възраст припознава държавата ни и държавната ни политика и съответно усеща на гърба си подкрепата и на общината, и на държавата, място, където да се гради бъдещето си и да вижда алтернативата си, ето това е борбата. Да. За демографската криза обаче особено важни са и здравеопазването, системата на здравеопазването, условията, които осигурява държавата и ред други неща. Важно. Образованието. Основно образованието и здравеопазването. Да. Това е най-важно. Също така и икономиката. В крайна сметка всичко това трябва да дойде от една работеща икономика и най-важното е регионално развитие на икономиката, понеже последните години се забелязаха как едни региони в България изостанаха страшно много, първо по брутен вътрешен продукт, второ по доходи. И ние в това направление имаме доста добри предложения. В крайна сметка в тази криза на енергийни ресурси и на инфлация, Стара Загора е регион, който е енергийно. Прехвърляме вече темата към регионалните теми. Да, защото в крайна сметка тези обезлюдяи на районите идват от спиране на економиката, в крайна сметка. И демографската криза е заложена точно в това. Рисковете пред региона и вашите ангажименти. Аз даже бих приканял всички политици и кандидат-депутати просто да спрат да говорят за затваряне вече на Марица изток. В крайна сметка след тази зима мисля, че няма да има такава зелена сделка. Виждате какво става в Европа, насякъде се отварят въглищни централи, ще има страшна криза за
енергия и енергийни ресурси, така че да спрем да плашим хората и да започнем да работим по-скоро. Ето тук да има консенсус даже в нашия регион, да работим за развитието на и дългия живот на тези централи, притока на хора и капитал в нашата област. Вие ще допълните ли нещо? Казахте, че ще имате нещо да кажете конкретно за изключително важно Марица изток. Да, не само за комплекса Марица изток. Изключително важно е регионалното развитие на държавата ни и тези планове, които се правят наистина да бъдат апдейтвани, за да бъдат актуални. Планът за възстановяване ли имате предвид или териториалните, не, регионалните планове, териториалните планове. Териториалните планове за развитие на регионите в България, защото според мен в следващите 10 години ще ни се наложи едно ново прерайониране. А сега аз как виждам чисто икономическите региони в България, както казва един мой приятел, те са нарязани като торта. Трябва да бъдат съобразени с спецификата на региона. И това ще го използвам да се върна към темата за Маришкия басейн. Ключов обект. Да, от БСП сме категорично, че Маришкия басейн трябва да продължи да работи на пълната си мощност, съобразено съответно с всички европейски изисквания за екология и съответно за... Трябва да се инвестира в нови технологии, за да продължи живота на Маришкия басейн и съответно да ни замърсява в такава степен околната среда. И това със замърсяването е по-сложната част. Много сложна. Технологиите много бързо се развиват и вместо да инвестираме енергия и средства в посоки, които няма да доведат до нищо добро региона ни, мисля, че ако се насочат в тази посока усилията и виждам, че голяма част от колегите от другите политически партии съответно говоренето мина в тази посока, мисля, че ще има успех и трябва да се направи задължително. Добре, ако така долу-горе сте очертали основните така приоритети, по които ще работите, имате ли лична кауза за региона? Ами личната кауза е в крайна сметка да региона да се развива технологично и финансово, за да може да се справяме и с финансовата криза. Ние, Галя и аз, сме общински съветници, сме запознати доста добре с проблемите на собствените общини. Имаме голям проблем с здравеопазването, не само в малките населени места отдалечени. Знаете, че Казанлък, общинската болница е най-голямата общинска болница в България, обслужва 5 общини. В последно време имаме проблем с първо с лекарите, защото явно заплащането ни е високо и не е атрактивно. И ще почнат да се закриват отделения в най-близкото бъдеще. Това е един сериозен проблем. Как бихте го решили като хора депутат обаче? Ами с помощ, ходим от министерството, ако се участва в властта, се отваря доста врати за помощ, защото ние БСП имаме много добра стратегия за болнични заведения. В крайна сметка не знам дали ще успеем да осъществим ли за прекратяване на търговските дружества на болниците да бъдат. Но в крайна сметка... Да престанат търговски дружества. В крайна сметка обаче последните години на управление на ГЕРБ на много места се допусна големи пространства от територията на България да останат без болнично обслужване. Болницата в Раднево, знаете как се пристъпи. В крайна сметка наистина трябва да се насочи вниманието и да се работи в тази посока. Кажете ни сега, имаме конкретен казус, вас ще ви питам като общински съветник в Стара Загора на предстоящата сесия в четвъртък. Трябва да решите дали да продадете парцел на инвеститор, който ще строи голяма болница на територията на Стара Загора с около 600 нови работни места. Долу-горе, за да си представят мащабите зрителите. Как ще гласувате и каква е позицията? Мисля, че това е една от ключовите точки за сесията. Сесията ще бъде от 116 точки, но по-голямата част от тях са чисто уреждане на регулация между отделни хора, община, парцели и така нататък. Да, има входирано инвестиционно намерение за изграждане на огромен здравен център на територията на индустриална зона Загоре. Аз ще го разгледам чисто като инвестиционно намерение и от гледна точка на икономист. Много
дискусионна тема. Чуват се разнопосочни мнения от всички страни. Тепърва нямаме взето политическо решение в групата. Тепърва тази вечер ще коментираме съответно и ще вземем решение категорично как ще гласуваме, дали ще подкрепим против за... Аз ще отговоря от моя гледна точка. Много е важно да се подкрепят инвестиции на територията на община Стара Загора, поради много причини. Ние сме в Централна България. Може да имаме свързаност с почти всички икономически региони. Едно такова здравно заведение ще бъде предпоставка за създаване на конкуренция между общинските дружества, държавната болница, да, така е. Но нека да не забравяме, че ние имаме едно богатство в Стара Загора и това е Тракийския университет, който целогодишно, всяка година изкарва специалисти на пазара, които всъщност не намират реализация не в общината, не в областта, не намират реализация въобще в България. Това е много тежко за младите хора, защото повярвайте ми, последната една година поне 10 човека, които са завършили медицина, ми се обаждат и ми казват, аз няма къде да специализирам. Сега, малко назад във времето ще се върна, съответно, ако имаме време, хаоса в здравеопазването е огромно. Политиките на БСП са насочени в тази посока, болниците да ни бъдат търговски дружества, съответно да има защитени болници за различни региони, труднодостъпни, говоря за, примерно за Странджа Сакар, говоря за Родопите, където повярвайте ми, там има огромни региони, които нямат достъп до здравеопазване. Нали за това е политиката, за това да се изработи национална здравна карта, точно областна така. Здравна карта, абсолютно. За да се прецени колко болници, къде, в кои региони, какви са нуждите. Точно така. Значи къде е ролята на държавата? Отново стигаме до там, че държавата трябва да бъде регулатор. При нас се входира едно инвестиционно намерение. Аз не мога да го разглеждам от страната на държавата и да бъде този орган, който ще го отрегулира. Нали? Нека всеки да си върши работата и съответно всеки да знае на нивото, на което управлява, какво може да даде на обществото. Ако изхождам чисто човешки от загриженост за обществото, аз винаги от това изхождам, за хората, не от политическия дивиденд, за мен би било най-нормално един такъв проект да бъде подкрепен. Два етапа на изграждане, на поне това, което е дадено като инвестиционно заявили, намерение, да. Изключително професионално подготвено с страшно много подробности. На два етапа с 900 работни места. Но това са преди 600. 600 ми казаха вчера. Да, не е точна информацията ви. Първият етап е 600. Общински съветник ни е каза, ваш колега от ГЕРБ. Интересно откъде е това разминаване. Да. Гледал го, може би колегата от притеснение. Цифрите са толкова много. Да, може защото да има грешка. Значение си цифрите 900, между 600 и 900. Да. 900 работни места на два етапа. Първият етап от 600, после от още едни 300 работни места, но... огромна болница, значи. Това е огромен здравен център и ще... Като общински съветник, извинявайте, вие имате ли обаче информация, Стара Загора, може ли да поеме такава голяма болница? Има ли нужда от такава голяма болница? Как ще се отрази на съществуването на университетската болница? Аз пак казвам, това нямам информация, категорична съм. Окей, както вие и вашите колеги, очевидно. Да, ще ви споделя нещо, което знаете, че преди заседание на всеки общински съвет месечно текат заседанията на комисиите. На постоянните комисии, да. Към общинския съвет. Аз мисля, че има три постоянни комисии, които трябва да задължително да излезнат със становище относно инвестиционното намерение. Първата е съответно финанси и бюджет. Втората е общинска собственост и третата е комисията по здравеопазване. За съжаление, аз си направих труда даже да отида на комисията по здравеопазване, въпреки че не съм член на комисията. Тази точка не беше включена в заседанието на постоянната комисия. Което е странно. Което е притеснително. Да. Не само, че е странно. Да, да, меко казвам странно. Което за мен е изключително притеснително. Затова казах, пак ще говорим, ще обсъждаме в групата. Показахме за 3 години, че общинските съветници от БСП в Стара Загора сме изключително диалогични, с мисъл за хората в Стара Загора. И ще използвам ефира ви да призова всички колеги, не само в общинския съвет на Стара Загора, а като цяло в България. Хора, дойде време
да бъдем национално отговорни към хората в държавата ни. За 33 години преход моят съзнателен живот мина в очакване за промяна. За съжаление, винаги преди избори политическите партии излизат с едни лозунги, като мине датата на изборите и това нещо се забравя. Мисля, че е време на хората, които, на политиците, които са насочени към целта и я гонят с действия. Само да се говорим, да пишем едни стратегии за регионите, за България и така нататък, мен лично това не ме устройва. Това не устройва и младите хора, затова 2 милиона българи са в чужбина. Да ви кажа, нас още повече не ни устройва, тия, които просто гласуваме, избираме и после гледаме какво правите. Но така е за сега. Всеки ден се опитваме да променяме живота. Надяваме се към по-добро. Финални изречения имате право да кажете и номера на бюлетината и на преференциите си. Не прекарваме с на избирателите да бъдат с разум и да мислят в крайна сметка да погледнат коя е партията, която дава едни обещания и ги изпълнява по най-бързия начин, защото напоследък станахме свидетели на едни гръмки обещания, които граничат наистина с един сериозен популизъм. Затова на 2 октомври с бюлетина номер 28, за да изпълним обещанията. Аз доста категорично ще призова всички българи да излезнат да гласуват. Не позволявайте шепа хора да определят бъдещето ви. Излезте, дали ще бъде наказателен вот, не подкрепям никой. Изберете се, четете програмите на партиите. БСП е програмна партия. Вие сте медия, призоваваме вас, съберете програмите на всички партии от тази предизборна кампания. И много ви моля, след изборите, когато вече бъде осъществено управлението на държавата или има сформиран парламент, поканете ни пак. И ни попитайте това защо го правите или това защо не го правите. Много е важно. Да, аз лично това нещо го правя от около 15-20 години с този много резултат. Много е важно. Да, ще призова старозагорци, ще призова хората, които са препознали и са усетили всъщност влиянието на социалната политика върху гърбовете си през последните 7 месеца, защото БСП наистина направи много в тази посока. Подкрепете ни с бюлетина 28 и ние ви обещаваме, че няма да бъдете подведени. Благодаря ви за участието. Успех. И ние благодарим. Рекламите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.